Какво става, брат ме? Била при тебе. Добре, хапвам ориз, брат. Браво! Вие го ставиш. Не знам, брат, тук. Чупчеле! Кой е така? Имам ли връзка с тебе, с вас двете сега? Дай! Не. Къде сте, От София. Откъде? От София. Много сте далече. Майка ти ще мръсна. Ще става ориза. То микрофон, брат, what the fuck? Майка им да има. Баклок. Не ме ключака, вече. Hello, nigga. Мъжко от мен. Иди! Здравуй, свай, братан. Руски. Дай. Да влиза, бе, моса на... Да правим мустака. Пакай, че. Во имя. Жена. Какво става, няк? Горе на черешата манго. Разбираш ти влизам с този мустак. Да. Какво става, бе? Да бях сура. Майка ти путката. Да ти е майка. Майка ти путката, мангал. Да си лошо. Какво става лошо? Разбираш ли? Виж колко умея, събирам чакри. Разбираш ли? Дай ми машина. Пау! Маняк, виж! Вляз в глава! Маняк, бам! Нали разбираш, че ти беше изсипан? Маняк! Здравей! Ей, Сопола, ти не тряска на Даша. На майка ти путката ми резлива! Ече, на него, опа, яша бе, Келвин, Яша бе, Келвин Клайн, разбираш? знаеш ли? Какво става? Трябва да хапна оризче. Какво става? Напушил сте много здраво. Нащо? Че е много слънцето беше. Рахи, кана здрав. Да си жив и здрав. Ще изям, бе! Хапни ма, бе! Ау! Сеньорита ми амор, маняк. Да. Бъдей си брадата, ярка от червена, и обществото ме прокуди, рекоха ми те. Това не е нормално, според мен си е даже леко банално. Здравей, маймун. Не ми се смее. Да се смееше. Напико ли си, бе, брат, напико си? На въздух. You may
Побъркваш ме. Здравей. И то не вече... Иди, бе, газар. Здравей. Чай да те видя, здрасти. Какво става? Нищо при теб. Бил, откъде си ти, мия море? Отново Искър. Няма да ме питаш мен, аз откъде съм. Откъде си? От тази задния Искър. Да, здравей. На колко години си ти? На 13, ще правя 14. Я пак? Чакай. Чай ще ми панка очилата, чакай като го чух. Чай да хапна оризче. Я кажи. Ко? Какво? Ще правя 14. Ама може ли да си беш майката? Байхо давай. Транспортера, да? Ела някой път се снишни с мен нещо да ме дължиш пари, да видиш какво ще се случи. Знаеш какво? Педал. Нали, кажи, чак го изпълни. Знаеш какво? Педал. Слушай, ти хвърля слушаш, нали педал? Слушай, аз съм му брат, маняк. Аз дойда ще хвърля, аз съм Архангел Михаил, маняк, махни. Педал. Шумай. Разбираш, аз такъв, аз те убивам, аз те съсипвам. Коста! Добре, приятели. Добре, Коста. Майки, аз се занимавам с такива хора. Тя малко да продължим да снимам, не? Всичко е добре. Всичко е добре, защото съм чувствам добре. Чакай. Чакай, motherfucker. What the fuck? Добре ти е, пичи. Па те возиме се тук още 15 коли и цаш доза. Какво правиш, бе? Еш, какво става, бачи? Огън в цилиндрите. Ох, мамо, какво караш? Каква тази кола? Откъде си, бе? От Бургас съм, бе. И ще доймак се возим. Да идвай, бе. Ракия има ли за мен, бе? Раки джос. Има, бате, има. Има, бе, копеле. Батута, мама. Чакай. Лайк, сабскрайб и камбан. Така, бате, айде. Полудял ли си? Аз съм от 24/7. Моля. Къде си ти? Какво и що? Що ми се отваряш така, бе? Аз те питам какво е. Мащаба отворил съм. Худе. Ох. Кой набор си? Какво си? Я пак? 08. Нали майка ти подката. Какво става, бе, бандит? Добре, чикиджия. Кой чикиджия, бе? Ей. Чао. Пусни нещо, бе, какво само слушаш ти? Защо да ви слушам аз, бе? Искам и аз. И аз чакай, ще искаш да съби, бе? Да. Давай ти правя серия, маняк. Чакай, дай. Пам. Слушай, момче. Ти с батко се няма да се биеш. Ти беше на квартира. С педали не говоря. Извинявай, моля. Ало! Какво е? Кой се отваряше, я? Я чай само малко да се надигна. Чакай, слушай сега, аз няма да нареждам, защото си момиче, слушай. Не гледай ти порнотричките там, бе.
Порно ли гледате? Смешен, ама на такива като ме лапаш. Но и батуйто, мойко. Браво. Оле, оле, оле. Чакай да спра моята песен. Съм кротка. Кротка, да. Ела да бъдеш... Съм жената котка. Ела да бъдеш моята котка. Айде, подновявайте за мен абонамента. С курви не искам да се занимавам. Само чакай да фана микрофона. Слушай. Не ти. Така. Аз с курви не се занимавам. Здравей, бандити. Слушай. Мокни. С курви не се занимавам. Само елитни момичета могат да ми пишат по Инстаграма Личака 01, разбираш ли? Да бъдат завзети. Виж, аз съм бандит. Да. Ако ме заплезиш, искаш ли хуй в устата? Не така, не така, не така. Бакок, няма ми хапиш хуя. Само ще го лигаеш. Анана си киме така на майка ти в путката в педал. Е така на майка ти, виж как влиза мазно. Ей, чакал мало мен, ей, чакал Не мало ми мен. викай чакал, бе, мангал. трябва. Мокни, бе, живееш в канавка, е педал. Каква канавка? Ай ми викай каква канавка, бакок. Педал. Ти не ти ли го подари каза? А? Ти не е ли от мен подарък, питах? Не ми викай педал, бе, маняк. Слушай, знам, че си момиче, разбираш, зато няма да обиждам. Няма лична, няма лична, ти си обща, разбираш. Аз идвам у вас и да правя с дарма пред майките, разбираш? И ще лижа, ама така ще... Слушай, така ще лижа и то майките не те е раждала, разбираш? Бакок. Здрасти, майко. Добре, защо такива пичета? Много хъско, мойко. Е така вътре в тъпия ти анус, в малкия ти анус, разбираш ли, педалчо? Педалчо. В анусчето ти е така, майка ти деба. Еба ти си в правилната гама, човек. Устко, пеле, снимайте за бате. Добре се, бе. Що беся? Ти добре ли с главата, бе, на колко ме пи? Бате, ти що си надолу с главата, бе? А? Ти си готов обесен, разбираш? Ти разбираш, че вече си на 11-та ракия, бе. Не говори. Майко пише 12-та, майко. Ми идеш пишката. Майко ти не. Пу! Тъмън плюх един маняк, ти разбираш ли? Знаеш ли, че ще ми идеш по... Охо. Оста, бе? Нищо при теб. Чакай, сега. Там надолу вие си за още. Чакай, не съм те питал какво става. Дипи лана. Пуде ти еба майката, циганска. Здравей. Здравей, викам, здравей. Нема скипай, не. Ало. Майка ти циганка да еба. Ба те правя 300 обиколки около слънцето, разбираш. Около слънцето. Баба Меца, разреши, идвам. И аз мога, гейчо. Да.
Да, здравей. Ютубър ли си? Да бе, Къде си ютубър? пиша. Ала да пиш на балайката да пиш. Ей, клон, маняк, слушай. И аз имам същата маска, разбираш ли? Трябва да тъмпикна, и аз имам същата маска. Екстра. Искаш да ти покажа? Айде. Стой, стой. Ще штракнем една снимка. Стой, стой, стой. Аре една снимка, брат Аз съм ми. ти брат, разбра ли? Чакай. Аз съм ти брат. Снимай, снимай, снимай. Е така ще лежа майка ти, Бокок. Майко. Какъв си ти, бе? Аз съм баща ти, Пикло. Леле, оплаши ме. Ти ако беше баща... Ти ако беше баща ми, маняки! И аз тия поръсни малко Пикло, расте ти още косми на триъгълника, Бокок. Педалчо! Педалчо, хванах ли аз? А? Здрасти. Здравейте, здравейте. Къде се исках ма? Кома е? Ко? Бокок. Пратете ми по една цилвка, бе. Не заслужаваш. Моля? Не заслужаваш. Що? Що? Ще ги изкъртя. Тримър ли си, бе, идиот? Ямта като закуска, като тофи-фи, като ония малките гранулки. Искаш да ти покажа едни гранолки. Искаш ли да ми видиш моите гранулки, педал? Завивам се ръката. И на педала. Бенг! Маяк, разбираш? Той изчезна. Той го няма. Здравей, здрасти. Ало! Майко ти. Пусти да иба. Gangsta shit, motherfucker. Не знаеш, ма бе? Първо пиши ми. Айде, чао. Майк ти Манго, слушай, педал. То над тебе, виждаш ли го с обицата? Бокок, ще му направя втори флеш, разбираш, с хуя ми във флеша му. Раз на педала, Бокок, ще се смееш така, като ти го вкарам в газа, педерас. Раз, е така, педала, е така, раз. Майка ти да еба, Бокок да еба. Ще лежа майка ти така. Бокок. Пиши, иска секс, иска да отида до тях и да ги разпаля пепитата. Майка ти ще еба, давай, рапера, давай, битбокс. О, приятел. Какво става, приятел? Чакай, сега ще кажа къде си. От Несебър. Как знаеш, бат? Чакай, беше твоя приятел. Любо. Къде знаеш, бате? На здраве, бате, къде знаеш? Имаш сестра Виктория. Даже в момента прави клип, бате. Дали, бе?
Оха, вътре съм. Вътре си. Курва, пък как се върта? Ай, посегни. Ей, ще те изям. Мама ти Посегни дева. педал, посегни. Ма не ми стягай бе, Мишок. Посегни бе, Мишок. Посегни бе. Посегни, откъде си бе, Боклук. Тези цаки ще ти ги щупа в очите, Боклук. Посегни, Боклук. Нещо се превъзбуди бе, мама ти дева. Слушай, тези геймърски слушалки бате ще ги навръв фануса, маняк. Аз съм бал дъртата, за да ти... Бас дърта, Арабаджиев, що копираш Арабаджиев, бе, Боклук. А ти защо го гледаш, бе? Боклук, защото имам право, ма майка ти путката, Боклук, аз съм таебал и съм талисал, ма. Курво. Курвата, брат. Те чучуата паднаха, Боклук. Какво ти искам правя, брат? Малък. Какво правиш, малък? Малък, бе? Маняк. Слушай, ела ме едно фене. Ела ти усетя тъпата брадавицата ти. Боклук. Какво става? Добре, ти. Боклук. Здравей. Здравей. Спрете да ме скъпвате, защото... Ако имах брада като поп, ето тук, така ще да се върти и ще направя. Тапата курва, майде шива, мангал. Боже, трафте, бог. Гледам се като Самара, виж го. Маймун. Аз ще те избия. Педал. Убий ги. Копеле, така. Стани, жатко Вандам. Стани, Терминатора. Стани, Терминатора. Те пали. Спра. Чипси. То капи полпи, бате, дед го пиеш с моите сперматозичета вътре, дед плуват, бате, и ти влизат в стомачета, нали? Много ти харесва. Педалчо. По начин на кой им прилича? Това им прилича на един неандерталец. О, ти мяваш на някаква монахиня, бате, изнасилена, бате. Точно така. Аз съм истински педал. Гледай се. Я да видя педала. Къде е педала? Я да те. Истински педал. О, Коста, извънземен. Здравей. Майка ти е путката дърта, разбираш, и ти ще умреш скоро. Скоро ще умреш, ще събирам зъбите от гроба, педал. Майка ти е бака, това Адидас от кой го взе, бе? Баклок. Дърт. Виж, нямаш зъби, бе. Зъби нямаш, бе, баклок. Какви са тия слушалки от Валева? Тия слушалки са по-скъпи от дядо ти, Боку, защото той ще умре след малко и ще е цялата къща ще е моя, разбираш. Той ме на кошар, брат. Няма на кошар, разбираш, ще му вляза ляв, десен, гледай как се прави, брат, маняк. Направо, разбираш. Бе, да ти еба путките, леле, да Боклок. Виж, нямаш зъби, бе, брат. Зъби нямаш, зъби. Къде са? Къде са зъбите? Боклок, къде са зъбите? Педерас. Майко. Човек, много съм тъжен.
Що? Защото преди 2 дена разбрах, че съм болен от коронавирус. Дали бе? Не знам, питах лекаря, не знам дали е сертифициран. Брат, защо ми яш на момиче? Чай да усиля. Какво въртиш бе? Това тая чекийка. Това чекия бе, жената път. Че си жена е, бе, дестен мустак. Ела ми, откъде си? Откъде си, гей? Откъде си? Идвай, чакам те. Големи неща съм се учил. Оставя майка. Майка ли ми каза? Не са майка ти бе. Добре бе. Какво става? Чакай. Добре, ти какво става? Бе... Нищо. Скутно, брат. Така ли е? Май обичаш да дадеш пишки, брат. Лава, Ей, Бокук! Кажи, педал. Ще правя консумолец. Консумолец, кажи на ония дете ти говори в слушалките да мокнеш, той ще го изсипа. Самара ще му се яви през монитора, кажи му, Бокука. Добре, стой сега. Няма да стоиш, скъсам фанелката, разбираш. Стой сега, на монитора съм, искам да ме изпляскаш. С пишка ли, Путка си не смееш, Аре бе, путка си не смееш бе. Ей, Бокук! Изсипах та, разбираш ли? Да, ти ще бъдеш изсипан. Разбираш, това PlayStation виждаш го за тебе. Бокук, ще вкарам GTA 5, ще изнасиля като котка, разбираш. Като котара, ще викаш мяу! Ти не ми се усмихвай, бе, Белчо, ще пострижа като Фики, Белчо. Разбираш ли? Те в аналчето ти, разбираш? С моето езиче, така ще вляза, виж. Виж. Така ще вляза с моето езиче в малкият ти цигански гъс, педарас. Опа, извиняй. Кажи бе, джипси. Не се търпя, не ми се смей. Не ми се смей, бе. Бакок. Като порих майките бати назадна и тя пусна сок и се разтече по дивана и трябваше да го чистя аз цяла вечер, Бокук. Разбери, аз не съм камериер. Ти мен няма да ме направиш камериер. Аз съм Жан-Клод Ван Дам. Влизам с автомат. Разбери, ти и твоето семейство ги правиме на сапун. Джипси мръсна, Бокук. Ти няма да ми се обясняваш дали си ял лук или си срал с мечо пух. Да, Бокук, слушай с брадатият ми змей. Ще бъдеш обърнат, ще приличаш на гей. Искам да послушам. Джияне, какво правиш, е? Добре, краси, батка! Еле! Аз от дета видях, си знаех, че си ти. Брат, и аз вас скипнах преди малко, нали? Да, бе, точно дета видях, аз знаех. Слушай, брат, сега снимам тук клипчета, сега ще ги избивам мангалите, разбираш. А пак? Лъсна се на мастрата, викам. Не, нищо ти разбрах, брат. Еми, бягай тогава. Ти бягай, Бокук. Сега, мали сега. Се ближа като педа. Не маха, бе, майки ти, бе, мангал. Какво случва, ама? Що ме питаш, брат? Остата да ти сера. Какво правиш, бе? Пускаш тия джуки като такова, ги пускаш едно гъс. Да ти лижа зърното, като новородено бебе. Какво е това, бебе? Като новородено бебе ще лижа зърното.
Аз се притесняваш, бейби. Искаш ли да направим трипъл анал парти, искаш ли? Айде, ти си. Анал парти, искаш ли? Айде. Айде. Така ли? Дали ще го лигави? Дали ще го лигави? О, ти дали ще лигавиш? Котаранта ще лигави, аз ще да... Какво става, маняк? О, добре, брат. Сладур? Моля ти нещо... Моля? Нещо на педал ми вязаш така. Не бе, тос пък. И аз покажа статуса, искам ти видя татус. 2, 1, атака! Атака. Добре. Еба. Лечка! Извинявай. Клаве! Ко става, бе? Айде, елекроде! Ко става, бе? Тънкуй се! Тънкуй се! Къде съм? Тънково! Не бе, брат, правда съм, бе. Да, бе! Да, бе. Айде, елекроде! Айде!